тече. Вижте, миналия път в предаването накрая се обади един човек, който започна да говори, но така доста дългичко, пък беше последните минути. Той се казва Евелин Влахов. Той е човек, аз се познавам с него, така задочно от интернет. Известно време така се опитвах да го подкрепям. Този човек твърди, че има една кауза. Бори се срещу руската напаст, която, виждате, е изсмукала жизнените ни сили. Ние сме най-бедна страна в Европейския съюз заради тази руска напаст. От 1944 година до сега свидното ни отечество е под тоталния контрол на кагебисти, на комунисти, на руски мекерета, на рубладжи, на не знам си какво. То е цяла мрежа. Задушили са ни, хванали са ни. И паметници са направили и всичко. Ние сме тероризирани. И значи този човек, мисля, че от Смолян или от Родоземли, не мога точно да ви кажа, прави даже главна стачка дълго време. И аз тогава, знаете, че аз съм такъв човек, като разбрах, се опитах да му помогна, защото той беше се заинатил да умира. Има две искания този човек, простички. Национален празник на България да стане 11 май, казва той, по стар стил, иначе 24 май. Ето сега демократичните реформаторски сили предложиха същото, нали? Значи първото му искане, кажи речи, е на път да се осъществи. Може да се осъществи. Виждате русоробите, робофилите се вдигнаха на война срещу тази идея 24 май да стане национален празник на България. Не им показа нито за култура, нито за духовност, нито за образование, нито за просвет. Само за руския бутуш им пука. Разбирате ли? Това са ненормални хора. Между другото, путинизма, комунизма в 21 век, третото десетилетие на 21 век е психопатология. Това са болни хора. Трябва да се вземат някакви мерки. Нашата психиатрия е в много тежко състояние. Така, и този Евелин Влахов има едно второ искане да се обединим ние българите около истинската история на България. Около някаква национална кауза, защото ние не знаем и какво представляваме като народ. Ние собствената си история не знаем. И се кланяме тук на някакви славянофилски, русофилски глупости. Всичко в нашата история, което учат децата в училищата, са митологии, лъжи. Учителките по история пълнат главите на децата ви и на внуците ви с лъжи, ама от най-отвратителна проба. Аз съм съгласен. Сега, господин Евелин Влахов, мен пък ме обяви, че съм бил по едно време, нали, той, как да кажа, той прекрати главната си стачка, изведнъж пък ме намрази мене и започна да ме плюе. Както и да е, това е нашенска родна психология. Двама българи, ако не се скарат, няма как да стане. Да си обединим силите, да работим за една и съща кауза, това е изключено. Той мен ме обяви, поне съм учил в Съветския съюз, съм бил агент-провокатор на КГБ, моята русофилия била лъжлива, моята русофобия. Нали? Аз не съм русофоб, аз съм комунистофоб, аз мраза и путинофоб съм. Върл антикомунист съм, комунистофоб, путинофоб, и нямам фобия. Фобията значи страх. Не ме е толкова страх от руския империализъм. Майната му, човек живее за едно от достоинство. Те могат да ми направят, примерно, една автомобилна катастрофа. Колко му е? Защото много говоря. Както и да е. Господин Евелин Влахов, нали, ме помоли да разкажа за неговата кауза, защото той миналия път притесни ли се, какво не можа да каже. Ето аз сега го казвам по своя си начин. Той човек пак е решил да... Между другото, той е в момента в много тежки условия. Твърди, че имал, колко каза, половин килограм брашно и 2 килограма ориз и нищо повече. И като му свършат продуктите, щял да се оставя така на гладна смърт, за да умира заради каузата за България да умре. Той твърди, че и историята на Паисий, може би е прав,
където се говори за славянски корени, не знам какво. Това е славянофилството. Нали, Русия е покровителка на славянството. Нали? Тя не признава, че има българи. Ние сме славяни за руснаци. И Русия обединява всички. Между другото, Русия, ако зависеше от нея, думата България вече нямаше да я има. Ние сме южни славяни. Да, щяхме да говорим на руски, ако не беше Стамболов. Благодарение на Стамболов я има България. Ако беше станала за Дунайска губерния, каквито сме продажници, всички щяха да проговорят на руски език. И сега нямаше думата България да я има и като понятие. Благодарение на Стамболов и на неколцина около него, луди глави, България съществува. Разбира се, те си дадоха и главите за това. Това е, уважаеми дами и господа. Ако иска някой, ако се е трогнал на господин Влахов, може да му пише, да се запознаят, да го подкрепиме някакси. Той човек е решен даже да мре за такава кауза, защото сме в жалко положение като народ.